една третина е по-малко от 2 пети. Кой триъгълник се вика равнокръг? Кой триъгълник се вика равностранник? Кой триъгълник се вика разностранник? Имам 2 портокали. Едният е с люшка, а другият е без люшка. Ако го ставиш той с люшка във вода, ке плива. А ако го ставиш той ще няма люшка, ке потоне. Защо има? В люшката има дупчиня и ще има внетре въздух.